Това ден продължава заедно с Ирена Тодорова, която е тук в студиото, и професор Огнян Минчев, когато включваме от разстояние на пряката ни линия. Здравейте на двама ви. Здравейте. Професоре, здравейте. Добър ден. Чудесна ни е връзката. Здравейте. Това исках да проверя. Давам думата на дамата. Разбира се, от миналата седмица се получи един шум в системата, така го казах и в петък, и сега с вас така си говорихме, че се получи. В центъра, в фокуса на този шум в системата беше визитата, планирана на премиера Денков с още представители, министри от кабинета за Съединените американски щати. Първо започна от въпроси на опозицията в лицето на Костадин Костадинов, лидера на Възраждане. Какви срещи, с кого, с каква цел отива там Денков на тази екскурзия, цитирам Костадинов. Денков обясни, че след като се върне, надлежно ще даде отчет и за средствата, които са похарчени, и за целта. Отказа в последствие да отговори на журналисти на същите въпроси, все пак с кого са планирани тези срещи. Защо се появи такъв проблем всъщност? И в крайна сметка Денков остава в България, няма да ходи в Съединените американски щати, ще се среща с Рюте обаче. Ами вижте, безспорно тази визита крие особено много въпросителни, и трябва да призная, че и опозиционните партии, пък и тези от коалицията, с право зададоха редица въпроси. На мен като обикновен наблюдаващ процесите човек ми направи впечатление, първо, че няма ясна програма на самата визита. Второ, това, което особено много ме озадачи, е, че срещата се организира от лобистки организации, а не от нашите официални институции и посолства. Няма ясна програма, не е ясно с кого ще се вижда министър-председателя и всички колеги, които пътуват с него, и министри. Така че безспорно у нас гражданите останаха едни особени, как да кажа, не само въпроси, ми притеснения, защо е необходима тази среща именно точно в този момент. А и от друга гледна точка, от гледна точка на институционалния пък характер, за пореден път ние виждаме една не много добра комуникация на посланията от страна на Министерски съвет и въобще екипа на министър-председателя, тъй като е абсолютно недопустимо ние да не знаем защо българският министър-председател отива в Съединените американски щати. Тоест, дори да има някакъв протокол, той също не е аргумент все пак да не кажеш посоката, конкретиката в, не в целостта й, но в някаква степен пред обществеността. Вижте, там имаше едни изпуснати изречения от сорта, че никой няма да попречи на господин Денков да води своята политика в САЩ, само че той няма лична политика, тя е държавна политика, така че ние сме длъжни да знаем той какво прави там. Добре, професор Минчев, давам думата и на вас. Паралелно с това ще ви цитирам Надежда Нейнски от сутринта, е говорила пред колегите. Не знам защо и как партия е подписала договор с лобистка фирма. България се представлява от нейното правителство, а не от една партия, категорична по отношение на сключения договор на Продължаваме промяната. Имаме ли проблем с това? Но наистина проблема. Не е политическо говорена или анализи в една или друга посока, пак политически отсветени. Принципно е вярно, че посещения на официални лица от изпълнителната власт се организират от държавни институции, а не от частни лобистски фирми, въпреки че частни лобистски фирми могат да подпомагат държавната политика тогава, когато става дума за Съединените щати, където е разрешено институциите на властта да бъдат лобирани от представители на други правителства, на други институции и така нататък. Това е една особеност, бих казал, уникална особеност на американската система. Бих искал обаче веднага да подчертая, че подобна интерпретация на едно посещение, което е в процес на планиране, е съвършено неадекватно. Оставам на страна какви срещи са уговорени, каква е целта на посещението. Не е работа на парламента, който е всъщност изразява законодателната власт в държавата, предварително да поставя въпроси и да иска отговори за това, защо се прави подобно посещение, какви са подробно целите на това посещение и така нататък. А изпълнителната власт има своята автономност, особено в сфери като външната политика, където има неща, които не могат преди да са се случили особено, да бъдат нашироко коментирани в публичното пространство, от когото и да било, защото в тези посещения, в тези срещи, се върши работа, която има в някои отношения и дискретен характер. Други въпрос е, че когато свърши това посещение, както знаете, участващите в определени срещи на официално равнище обикновено дават пресконференции и запознават обществеността
с това, което се е случило на тези срещи в обем, в който на практика може да бъде изложено пред широката публика. В България нещата отдавна са обърнати с главата надолу. Не може да се по този начин да се подхожда към едно планирано посещение, независимо казвам от това, доколко то е адекватно, доколко действително в него са заложени адекватни цели и така нататък. Има процедури, които трябва да се спазват. Не е работа на никого да коментира посещение в чужбина на официално лице в случая на премиери, на министри и така нататък. По този начин, по който го правят български парламентаристи и други представители в публичното пространство. Да, сега вашата позиция има съответния нюанс, което за мен е изключително любопитно. И да ви кажа така, както ги обяснихте нещата, аз намирам лично, говоря, разбира се, моето мнение не е меродавно, но лично мога да кажа, че намирам аргументи в посока на това, че на парламента, на депутатите, работата им не е да питат кой къде отива. Вероятно, ако имат някакви съмнения след като се върнат по отношение на отчетността, това е друга тема. Обаче, журналистите имат право да питат. И тук идва онзи тънък момент, че може би чисто през комуникационна стратегия трябва все пак да има някаква яснота, за да се знае, всъщност, като отиват там тези хора, които не отиват в лично качество, отиват като представители на държавата, за какво ще се борят там, какви са целите. Нали? Да кажем, че ще се представят приоритетите на България, много витиевато определение. И в крайна сметка, ако не се беше стигнал до този скандал, вероятно нямаше да научим, че в САЩ отиват министрите на финансите, икономиката и енергетиката. Има ли логика в това? Все пак някаква информация да се даде на медиите, не на депутатите. Когато журналистите като представители на общественото мнение задават въпроси на представители на властта, те трябва да получат отговор. Независимо от това за какво става дума. Когато обаче говорим за посещение в друга страна на официално равнище, този отговор често е процедура, той не е съдържателен, тъй като пак повтарям, има неща в междудържавните отношения, в междуинституционалните отношения, които не могат да бъдат предварително коментирани в дълбочина, преди да са се случили като разговори, като преговори и така нататък. Да, разбрах. В този смисъл, наистина организирането на това посещение може и да е проблемно от гледна точка на това, че все още няма договорени срещи с върховни представители на американски институции и така нататък. Но не преди посещението е време за подобен дебат, който между другото може да доведе и до това, че посещението може да се изпразни от съдържание. Разбрах тезата ви. Госпожо Тодорова, виждате ли, да, аргументи и в тази посока, в контекста на парламента да пита изпълнителната власт къде отива и за какво отива, и от другата страна журналистите, за което говорихме, и пак стигаме до комуникационната стратегия, губили се някъде, или напротив, при такива визити, както казва професор Минчев, няма как да си безкрайно конкретен и кой знае колко хайде конкретен. Не безкрайно, а кой знае колко конкретен. Знаете ли, нашия анализ се затруднява безкрайно поради факта, и професор Минчев го засегна, че ние постоянно сме свидетели на нарушаване на протокола и на процедурите. Тоест, ние с вас тълкуваме различни нюанси на въпросната визита, а ние не я разглеждаме непременно от процедурния характер. Тоест, ако разглеждаме процедурния характер, ние виждаме, че има стъпки, които са нарушени. От гледна точка на комуникационния характер също. Аз съм съгласна с професор Минчев, че има, разбира се, нюанси, които не трябва да бъдат споделени на широката общественост, но има все пак някакво официално съобщение, което би задоволило глада и жаждата в крайна сметка на хората да разберат аджеба какво ще правят всичките тези 40 души чух делегация в Съединените американски щати. Още повече, че военният министър се върна онзи ден от Съединените американски щати и сега чувам, че му е отказана повторна визита. Т.е. той също е бил в тази делегация. Т.е. пред нас седат твърде много сюжети, които са важни от гледна точка на политиката в България, която се води на базата на външнополитическите дискурси. Т.е. това, което се случва в чужбина, е това, което предопределя политиката в България. Най-вече отношението към САЩ и към Русия. Затова за нас е важно да разберем какво се случва там. Това не е просто коя да е държава. Това е световна сила, от която много от вътрешнополитическите нюанси зависят. Така че защо да не питат депутатите? Прав е, разбира се, професор Минчев, пак казвам от гледна точка на процедурата, но те имат своята свобода да задават въпроси дори в парламента. Покрай целият фокус около тази визита в Съединените американски щати,
затваряме тази тема, защото очевидно е, това е всичко, което знаем и те първо след нея ще научаваме повече. Се заговори за това, че ротацията не е на всяка цена. Първи го каза Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ в кулоарите на парламента в петък. Впоследствие Денков по време на изявлението си за тази визита му се зададе въпроси за това изявление на Борисов. Той каза, аз подкрепям господин Борисов за това, че ротацията не е на всяка цена, но щом имаме изготвена управленска програма и имаме волята да я спазваме, то ротацията ще се случи. Има ли нещо ново, което излиза на повърхността по отношение на евентуални неразбирателства и трудности, които ще породи тази ротация, професоре? Това, което се случва, е вътрешно-коалиционна конкуренция между, така да се каже, двете страни на уравнението в тази коалиция или сглобка, както я наричат някои. На практика и посещението в САЩ и проблеми на ротацията, в крайна сметка на повърхността излизат като прояви на конкуренция между представители на едната и на другата страна в коалицията. Като имаме предвид как започна дейността на коалицията, как тя бе договорена, какви бяха трудностите изобщо да се спре публичното говорене един срещу друг по начин, който уврежда общата представа за работата на това правителство, все пак сега се намираме в една фаза, в която тази конкуренция е малко по-полускрита, така да се изразя. Но това не означава, че сблъсъкът между двете страни, ГЕРБ, ДПС от една страна и ППДБ от другата страна, е намалял или се е смекчил. Особено в контекста на тази ротация, конкуренцията, състезанието по повод на това кой ще заеме министерските постове и в каква позиция през следващите 9 месеца, на практика очевидно поражда напрежение, което излиза извън кулоарите на властта и ние ставаме свидетели на това напрежение. Пак повтарям, малко по-сдържано е, отколкото в първоначалните етапи от съществуването на коалицията. И последно към вас в този ред на мисли, това напрежение носи ли заряда, за да разруши сглобката или не, напротив, в момента това е нещо, което е очаквано да се наблюдава с оглед на разговорите, които вече би следвало да са започнали по отношение на ротацията. Ето вчера, между другото, гледахме и представител от Демократична България в ефира на Нова в Саботисе, който обяви, че ако зависи от тях, Калин Стоянов, министър на МВР, не бива да е в Министерския съвет след ротацията. Това също вероятно ще провокира сблъсъци по темата от страна на ГЕРБ и ДПС. И слагам умишлено ДПС, защото ДПС очевидно са част от тази сглобка по много теми в държавата и по много гласувания. Рискът от разпад на тази коалиция безспорно съществува. На този етап той е относително малък, тъй като значението, смисълът от нейното съществуване за интересите и на двете страни е преобладаващ. В този смисъл ще наблюдаваме подобни изказвания, подобни конфликти, подобни спорове, докато се осъществи цялата тая трансформация на властта, която наричаме ротация. Но според мен рисковете за съществуването на коалицията и на нейното правителство на този етап са минимални. Друг е въпросът, че, както казах, самата стилистика на отношенията между партньорите е доста груба и от тази гледна точка създава достатъчно основания за публични скандали, с които, за съжаление, преимуществено се храни българското публично пространство. Благодарим ви, професоре. Въпросът за това какво е свършило правителството и какво ще свърши, сякаш остава на заден план предвид на всички тези детайли, пораждащи скандали. Благодаря ви за това участие в ефира на Твоя ден. Госпожо Тодорова, с вас да завършим точно по тази тема. Ротацията, евентуалното напрежение, което дали може да ескалира до такава степен, че да разруши сглобката или не? Към това, което каза професор Минчев, ми се иска да добавя още нещо. Mm-hmm. Заявката на Борисов, че ротацията не е на всяка цена, е част и от неговия политически образ. Или с други думи, аз не държа да управлявам непременно, тъй като така или иначе аз държа властта.
властта е при мен, дали в опозицията или официално в властта. Тоест той показва за пореден път, че владее положението, независимо от това дали ще се стигне до ротация. Но едно такова изказване е само декларативно. То по-скоро цели да покаже силата, която има и ГЕРБ, и ДПС, и Борисов, и Пеевски, но със сигурност не означава, че се отказва от самата ротация. Благодаря ви много и на вас за това участие, за това, че бяхте в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, продължаваме с една бърза реклама. Останете с нас до 12. Има още теми, които предстоят.